Аз съм Андре Токев. Животът на професионален готвач ме превърна в истински откривател на нови вкусове и емоции. Любовта към храната ме върна в България, за да открия традиции, да намеря приятели и да ловя вкуса на истинския живот. Да затегнем здраво коланите и да поемем с шеф Токев и Сабин по живописният път на Балкана. Право към град Елена. Льох, льох, тири, льох. Къде ме водиш? Отиваме в град Елена. Затова ли се случим по тези завои? Покани ни кмета, като разбра, че с теб търсим интересни места в България. Поканих Андрея, защото от една страна искам да му покажем това, което имаме като наши кулинарни деликатеси и най-вече еленския бут. Елена е свързан с много интересни неща. Име и кулинария, знаеш еленския бут. Тук климата и височината, която е в Елена, най-добре влияят за озряването на месото. Обадил съм се на Владо, моя приятел, който прави невероятен еленски бут. Ще отидеш при него да разгледаш и да се научиш как се прави еленския с удоволствие. Бут. Дали да ни спрем да похапнем някъде преди да стигнем Елена? Сабине. Да. Няма, спираме, защото искаме да стигнем на време. Ни за 5 минутки. Не, днес няма да спираме. След колко време ще стигнем? Има доста път до там. Ти гладничък ли си? Да. Я погледни отзад какво има. Така добре ли е? Круасанчета. Съгласен съм. Благодаря, шеф. Нали не са по две на човек? Не. Всичките са за теб. Така се пътува най-добре. Сега ще ги дегустирам всичките. Аз втория ще почна. Хапай си. Имаш нужда. Предполагам, че ще му направи впечатление това, което всички гости на града споделят, а това е, че града е запазил една възрожденска атмосфера, която може да се усети. Искам също така да го запозная с Йордан, нашия съгражданин, а пък може да се окаже, че Андрей има какво да научи от него. В Германия има една поговорка «Studien geht über probieren», което означава ученето трябва да мине през пробването. Да. Нали? Съгласен съм. Това е и нашата задача. Затова съм се хванали с теб да обикаляме България и да се учим. На пазара съм в Елена. Страхотни продукти, произведени от хората, които живеят в региона. Купих си невероятни домати за моето приятие, боба за гювече, който ще вземе. Сега търся праскови спешно и баме ми трябват, за да мога да си направя хубавите ястия след това и да сготвим с моите домакини. Пазарът се превърна в истинска наслука, както за шеф Токев, така и за еленчани. Сега е време да нападнем кухнята на бай Йордан. Здравейте! Добре дошъл, Андре! Мерси! Добре дошли в Елена! Мета! Мета! Това е нашия домакин. С него ще готвите. Продуктите са тук. Огънът е запален, така че ще ви оставям в неговите ръце. Аз имам малко работа да си върша, пък добре, ще се видим до вечера. Заповядайте, ще ви чака доста отговорна работа. Трябва да се подготвим както трябва. И ще се забавляваме? Какво говорихме в колата? Колата говорихме за Елена... Еленския бут! Да, господин, айде. Владо! Мятай се на колелото и заминавай. Добре! Сабин смело поема към еленския бут и никоя табела не е в състояние да подведе обонянието му. А достигнеш ли в Балкана, планината вдъхновява и дава сили. Елена! Шеф Токев! Днеска по традиция ще наготвим олнишки гювеч, защото сега се прочиства стадата и понеже много по градините, много зарзават има и се готвят гювечето. Започваме да приготвяме гювеча. С овнешко, типично за региона на Елена. Прясно е, съвсем прясно. Умирам от любопитство, какви ножове ще извади. Това са моите инструменти, ножове. Той са ти ръцете на теб. Да. Нали? Без тях не може. Това са голям фен на добре наточения нож. Имам нож, който е за транжиране. Да. Удобен. Да. И става много добре. Много път съм си порязал пръстите, като го гледам. 6-7 ножа имам, които не разрешавам да ги ползвам. Само аз ги ползвам. А ти за какво ги ползваш? Аз ги ползвам за клане на прасета. За клане на прасета? В Елена
Във всяка къща на времето се храниха по едно-две прасета и си ги колехме така. Примерно днес колим твоето прасе, събираме се няколко души приятели или няколко семейства, заколва се прасето, слага се и на трапеза. И го изяждате? А, не се изяжда. Докато си говориме да почваме да, да, почваме. Да правим ами, месото, така си месото, го оставаш? Искам малко да го кавърдисаме. Кавърдисаме? Какво и време? Моля? Кавърдисаме да го запържиш. Добре ли? Добре е, добре е. Много е добра даже. Слагаме. Да. Май Ордан е тука. Как малко беше? Сол ще сложиш ли там? Кавърдисваме ли? Да. Боба да го нарежа на... На парченца. На парченца. Да. Ти отдавна ли готвиш? Мерак ми било през целия живот. Не съм бил професионалист. Е, като месар си почти професионалист. Да, да, да. Повече местните ястия предпочитам. С телешко, с агнешко, с свинско особено. А отскоро е свинското месо? От 50 години насам, да, или? Да, да. При това е овнешко и... Овнешко и телешко. Имаме тук Капиновския манастир и Еленски манастир. А кмета е велосипедист и идва на манастира с велосипеда. Да. Изглежда беше огладнял от велосипеда и му харесал курбана, дето съм го направил. То може би не е бил толкова скубав, но той бил се огладнял човека. И тъй предполагам, че зато има и препоръчал за, и за гювеча. И с тези ароматни зеленчуци ще направим невероятно вкусен гювеч. Да се надяваме, че тъй сте бъде. Слагам боба в тенджерата при месото. Бамята и нея слагаме. И нея слагаме. Слагаме и бамята. Тиквичката. Само добре, че малко закъснем. И една тиквичка ще нарежа. Пак най-друго, нали? Едри купчета. Да, да, да. Слагаме и тиквичката в тенджерата. Патлажан да слагам ли? Нека малко да го забавим патлажана, да носа отседи от черната вода. Бай Йордан, сега ще усува патлажана. Да, малко да се... Да си пусне водата. За да си пусне водата, какво ще сложим? Вече ще сложим магданоз. Само магданоз. Да. Добре. И черпипер. Две чушки, три. Колко да нарежа? А, 4-5 чушки. 4-5. Ти обичаш май чушки? Или по-хубав аромат дават? По-хубав стават. Поред мен е става по-хубав аромата. Сега ще нарежем и чушките на едро, за да ги сложим в гювеча. Май Йордане, ти сложи доматите вътре. Да. Значи сложихме и настърганите домати. Колко настърга? 4-4 домата. Значи слагаме и настъргваме 3-4 домата в гювеч. Картофите? И също и тя ще сложим. Те са от тези леко червените, или? Да, те са местна порода, да. Много са вкусни. И картоф. Сладки, нали? Моля? И леко са сладки. Да, много са вкусни. Нашия патладжан е готов. Пуснаме сокове и го слагаме в останалия гювеч. Разбъркаваме хубаво. И леко се задушава вече всичко. Аз не съм специалист като тебе. Ами и аз не съм. И тъй бързо да ги правя. Доста време режа. Това е първото нещо, което се случи в кухнята. Да режеш лук. Но го режеш добре. Я виж как хубаво. Слагаме и лука. Слагаме сега. И лука. Слагаме и магданоза. Малко сол и черпипер само трябва да сложим. Ще слагам ги вече вътре. Можем да го слагаме вече. Е така. А, гледай какво става. Шарен, хубав. Виж как хубаво мириш. Това ти харесва, браво. Много, много ми харесва. И ми харесва, че всичко ще слага в гювеча и го оставяме да се готви. Тиквата, сега ето ти, на за тиквеника. За да почнем и тиквеника. Бея голяма тиква. Тая тиква се казва цигулка. Цигулка, да. За тиквата, който започваме, белим тиквата. Сега я режем на по-едри парчета, за да са ни удобни да настържем тиквата. Аз ги стържа тиквата на по-дребното лиде. Ти може, ако искаш да чукаш тези орехи, ето на хаванчето. С колбасарство се занимавам за себе си, не за... Имам си вкъщи машинка, пълначна машина, машинка за мелене, всичко. Ти си кулинар. Горе, долу спрая. Нарязахме я, настъргахме я най-после, накълцахме орехите. Сега запържваме тиквата. Служи го, служи го. Да не стане много масло. Лекичко. Орехите първо. Може, орехите малко може да имат. Да, малко. Така. Значи слагаме настърганата тиква. Сега канела. Аз обичам канела, ще сложа още малко. Колко захар слагаш? Абе, почти всичката. Ще сложим почти всичката захар. Някъде. Около там, и на четвърт. Около 150 грама захар.
Май Йордане, колко време го задушаваме? 5-6 минути. Намазваме с олио кората, слагаме плънка, я навиваме и я нареждаме в ставата. Бай Йордане, чувам часовникът атакува. Да. Мисля да отида да видя този интересен паметник в Елена. На времето на мой съученик, баща му, го кордисваше този часовник и аз съм се качвал много пъти като млад. Еленчани казват, че има 64 стъпала догоре. Сега ще проверим. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Достатъчно високо сме, за да видим първото класно училище на България. А сега, нека се качвам още нагоре, за да видим каква ли гледка ще се открие отгоре. 61, 62, 63, 64. Здравей! Здравей, добре дошъл. Светло, да ми разкажеш нещо повече за кулата. Ами, часовниковата кула в Елена е един от прекрасните архитектурни образци, които са останали от периода на Възраждането в нашия град. А за какво им е било нужно тогава часовник? Нуждата за часовниковата кула е, че по това време еснафа за наячиите са имали нужда от точно време за определяне на работно време, за начало и за край. Точно тогава са определяли работното време. Да, разбира се. В Германия времето е много точно измерено и всеки го калкулира много точно. Как е тук в Елена? И тук в Елена времето върви, както чувате, и механизма го отмерва спокойно, бавно, но добре. Стигнахме най-високата част на кулата и се открива невероятна гледка и страхотния въздух на Еленския Балкан. Господин Владо! Господин Владо! Господин Владо! Кажи, момче! Господин Владо търся! Да, аз съм. Шеф Токев ме праща за един бут. Е, що ме да праща, може да влезеш. А, мерси. А кучето хапе ли? Абе, от тебе няма много да вземи, ама... Влизам ще тогава. Ще са в талища, ман. Хайде да видим. Хайде. Тихо, бе. Мирен, тихо, бе. Мирен, стой. Мирен, мирен. Ще ме захапи? Няма страшно. Уф, браво. Заповядай. Мале. Шеф Токев ме прати за един бут. То виж колко много бутове. И насам има. Значи тук се прави еленския бут, при тебе. Точно така. Само в град Елена се произвежда еленския бут, защото климата е благоприятен за направата. Реших. Оставам тук. Ще си правя еленски бутове. Ще пия еленска сливова ракия. И ще си намеря еленчанка за сукана. Шеф Токев, да, шеф Токев. Един бут. Ей, момче, запояляй бута. Не ти ли харесва? Харесва ми, чакай. Леко го сложи, чакай. Чакай. Аз така. Не ти голям бута. Не. Добре, ти не можеш. Я дай да ти го сменя. Дай бута. Малка кошница. Момче, запояляй този бут, който ти подобава на тази кошница. Много поздрави на шеф Токиев и пак ще се видим. Сега ще трябва да кара малък бут. Внимателно. До вечера ще се видим, нали? Обязателно. Пък големия бут, ако размислиш, го донеси и него. Що не? Ми, вярвам, че няма да се опре. Айде. Чао. Йордане, готов ли е гювече? Гювече е готов, изваден от фурната, изпечен е добре. Браво, вижте браво. Вижте какво, господин Владо, какво ми дали? Браво. Ето кажеш, каква форма така, котенце. Хубав, ама аз съм виждал по-голями. За по-голем бут вие сте виновен. Защо аз? Ви, дайте ми колата, а по-голям бут не влезе в малката шишарка. Следващия път ще те пращам с раница. И с кола. Сабина, да. Нали знаеш какво трябва да правиш сега? Маса, столове, кмета идва. Кмета? Почти го посрещам. Този бут трябва да стане по-известен от италианския или от испанския хамон. Много,
Мирише невероятно. Назряло ми. Ти каза, че правиш също бутове. Също правя, вкъщи правиш. По два. И къде ги държиш? Ми, имаме едни сандъци, колко да. Малко по-малко от масата, с мрежа са направени. Мухарници им казваме. Да не ги кацат мухите. Идеята ми е просто да ми го обелиш от кората, после ще го режем така на тънки филийки. Чувал съм, че в твърдица се опитват да правят, но не мога да твърдя какви резултати са имали. Някои твърдяват, че в Павликенско правят, но не мога да кажа. Тук при нас става. Аз ще приготвя еленския бут, тънко нарязан, с праскови и нектарини на скара. Малко ябълки от тук от Елена, които са леко кисели, с малко зехтин, домати и розов пипер. Интересна комбинация от различни продукти, които ще дадат още по-интензивен и силен вкус на Еленския Балкан. Ще си взема доматите, прасковите и нектарините. Махаме костилката. Искаш ли малко праскова? Може малко, благодаря си. Чудно. Чудесно се отваря. Сушена лавандула. В смисъл, тя е прясна набрана. Ще получим един много хубав аромат на лавандулата в нашите праскови и нектарини. И ще ги сложа сега на скарата, просто да се изпекат и да получа този хубав карамел на скара, който ще ни даде, говорихме за приятния вкус към еленския бут. Аз продължавам с ябълката, която казах, че е за киселинос. Просто режем тънки. Вместо да слагаме оцет или някаква друга киселинос, ще използваме киселиността на ябълката за нашето ястие. Нарязахме ябълките, ще ги поръсим с малко зехтин за аромат и същевременно да не си губят цвета. Ето така. Разбъркваме съвсем лекичко, да полепне на всяка зехтина. Така, прасковите и нектарините са готови. Получихме този леко хубав карамелизиран цвят. Сега, бута. Аз бута е готов, предлагам да го сложим на стойка и ленчене да си направя стойка за по-лесно рязане. Ми добре, донеси ми го. Отивам. Аз продължавам с нашата рецепта. Доматите ще ги използваме и тях за нашата салата. А! Браво! Развивай. Развиваме. Сега вече мога да си режиш. Тук то стои правилно. Еми, аз ще помоля. Виж, ето е така. Лекичко. Ето така. Или как ти е по-удобно? Ей, така ми е по-удобно. Е, така по-удобно ли ти? Дай да видим. Ето така, виж, съвсем тъничко. И режем. Невероятно. Даже е сладък, точно както си го представях, който ще хармонира много добре с плодовете, които съм подбрал за рецептата, така че ще стане невероятно вкусно. Ще направим допълнително да има една лека кремовост. Нали ще направиш масата? Айде, айде, взимай едно парче и бягай. И оправи масата да е готова. Взимаме саламурено сирене. Ще направим следното. Е тези парченца. Ще ги сложим така. Отдолу. Като. Даже още едно ще ми трябва. Преди това ще намажем с малко мед. Мажем ето така самия бут. Мащерката. Малко натрошена. И отгоре слагаме сиренето. И слагаме леко на скарата. Ще започнем да аранжираме нашата чиния. Ще нарежем нашата праскова ето така, съвсем небрежно. Ще вземем малко нектарина. Слагаме ето така доматите, ябълките за киселинност. Така. Бай Йордане, сега е тези по-тъничките. Леко ми ги е такива на по-дебели лентички. Ми трябват още три и ги сложи е така. Аз ще погледна да видя какво става с моето сирене. Ето го, моето саламурено сирене, което го мариновах с мед. Обръщаме го ето така. Виждате каква хубава и хрупкава коричка се е получил. Розов пипер се казва. Розов пипер, да. Поръсваме.
ще сложим малко зехтин. Придава аромат и вкус. Много интересно и много вкусно. Никога не съм се опитвал да направя такова нещо. Аз бях с впечатление, че солено с солено и сладко с сладко. А то като се смеси става много по-вкусно и много по-добро. Разбира се от занаята, момчето. Шеф, шеф! Кмета! Как е? Привет, сготвихте ли? Страхотен готвач здрасти. Ми предостави. Бате Дако, здрасти. Хайде на масата. Е. Бута го докарах без проблеми. Без проблеми. Без проблеми. Не падна ли някъде? Никъде и не го беше изял. Не беше ли го изял? Не. Къде станиш тук? Добре, благодаря. Дай питката, слагаме я. Този стол тук. Благодаря. Отиваме да взема храната. Това е много опасно за тебе. Аз. Какво да ще ги събира? Ти не можеш да се врати. Така, ето го и този гювеч по средата на масата. Благодаря. Много хубав е. Благодаря, ще го заповядайте. Лало, пробай от еленския бут. Дай да сложим тук сега. Така, войвода. Само питаш ли от предясно? Само сиренци. Добре. Чуди, че всъщност най-уникалното това, което прави еленския бут е въздуха. Да. Въздуха тук в района, самия микроклимат, съчетанието на въздух, на влажност, на въздушни течения. Опитвали са хора, еленчани, преселени по други места да правят бут, не става. А е много важно как трябва да се нареже. Да. Един еленчанин има така също една история, когато загубил бута и се върнал и се прибрал и казал, не ме е яд, че загубих нали бута, а ме е яд, че няма да може да се го нареже. Това е цялото изкуство. Знае как да си го нарежа. Това е изкуството. Еленския бут от кога се прави? О, повече 100 години. Как 100 години, бе, Байорда? Има предание, че... Аз съм чувал, че години, да. Рицарите, когато са правили кръстоносните походи и са минали тук през нашите земи, замръкнали, гощавали ги с еленски бут. Да. Те са питали. И са откраднали рецептата и по тая рецепта после са почнали да правят в Италия прошуто и в Испания хамон. А, тъй, че 100 точно. Години... Хиляда поне. Много интересен град. Духовно ме зарази. Три църкви. Нямало е друг град с три църкви в българските земи. Да. Така се го е наричали. Да. Българския Витлеем Елена. Точно, с многото храмове, с манастирите наоколо. Малката Света гора се ли нарича. Да. Мед, искам да ти благодаря за поканата. Аз ти благодаря, че прие да дойдеш. Че ми организира най-добрия готвач. Байордан. Владо, благодаря за този невероятен 4 годишен бут, който направо взриви всякакви вкусове в мен. Говорихме с Андрея на масата. Останах с впечатление, че на него Елена му харесва. Аз също бих се радвал да го имаме за наш съгражданин. Много красив град. Имате ли път, посетете го. Препоръчвам. Отишъл един на събор и казал хубав сбор, ама за тези, които имат ножове, защото могат да си отрежат от печерото.